Здравейте, хора! Днес решихме да направим клипче, приятелството, и съобщавам ви, че от днес нататък ще правим теми, клипчета. На теми, дадени от вас и от нас. Първата ни тема е приятелството. Приятелството. Приятелството за мен е много силна дума. Приятелството, вау! Това е доста трудна тема. Според мен приятелите са два вида. Според мен са три. Истински, просто приятели и предатели. На практика са два. Приятели и неприятели. Приятелите са добри, мили, грижовни и услужливи. Истинските приятели се срещат много рядко, между другото. Аз мисля, че успях да намеря такъв. Надявам се да е така. Истинските приятели са тези, които можеш да им споделиш много тайни, можеш да поплачеш на тяхното рамо, биха ти помогнали в най-трудния за тях момент. Готови са на всичко за теб, макар че аз не искам тя да е готова на всичко за мен. Моята приятелка е една от малко истинските приятели по света, поне за мен. Добре, ние приятелите. Предатели, използвачи, развалят много приятелства, държат се ужасно с тебе. Това ми се случва всеки ден. Ще ви разкажа една история. Значи сега в момента имам една приятелка, където ме използва. Води се с мене, уж е добра с мене, но обаче прави... Добре, както и да е. Ужасна просто. В началото, забравих да допълня, в началото тя ми беше, дитка ми беше някакво обикновено момиче, докато я познах, разбрах, че тя е много добро момиче, има нещо по-различно в нея от другите. Много хора се опитаха да ни разделят, да ни скарат, но просто нямаш как да успея, защото ние сме много истински приятелки. Обичам си я. Фалшивите приятели са много според мен. Самата аз съм срещал много такива. Много са ми противни фалшивите приятели, но те мамят, лъжат, развалят други приятелства и така нататък. С една дума предатели. Добре, извинявам се, че се смеям. Днес в училище се случи на нещо. Добре, това беше клипчето за днес. Има още. Ще разкажа още нещо. Ами добре, разказвай. За тези, които са просто приятели, тези, които аз ги наричам просто приятели, при мен съм много и ги обичам, но нямам такова голямо доверие като на моята приятелка. Просто тя дитка си някаква по-различна. Просто не знам, тя е от истинските приятелки, пък другите просто приятели са, на някои от тях имам доверие, на някои са ми допаднали просто, но не чак толкова. Но все пак си ги обичам. Но по-истинска приятелка според мен от дитка няма възрастта, няма значение според мен, макар че тя е по-малка с една година от мен. Това няма никакво значение, тя разсъждава като мен, понякога и по-добре от мен. Отново повтарям, тя си е моята дитка, никой няма да я пипа. Добре, това беше клипчето от нас за днес. От тук нататък всеки ден ще правим клипчета, не ви казахме. И моля ви, давайте теми отдолу в коментарите.